Добър ден, пак сте ви. Пристига днеска клиент. Една възглавничка на един Actros MP4. Човека си има възглавничка. Викам готово и не бързи парички по нова телевизия. Взимаме ни възглавничката. Поглеждаме я. Видимо същата. Акташ. Мръсен турчин. Обаче, какво се оказва? Слагаме ни възглавницата, наведуваме аз допълнително. Ляга си възглавницата на място, надуваме, всичко държи, няма цъс, няма пъс. В един момент отива човека да се закачи ремаркето и ми звъни и ми казва, тая възглавница гръмна, пропуска много въздух отдолу. Връща се обратно, понеже той си носи възглавницата. Въобще не съм се загледал даже каква е. И всяко се получава. Един е отвор на едната възглавница, другия отвор на другата възглавница. Долното канче, въпросното, няма 50 мм по-малко. Оказва се, че абито в Турция, което му е продало, просто грабнало едно от рафта и му е дало за същата, обаче се оказва, че не е точно същата. Хубаво, че на трайчето в магазина почти винаги, почти всичко има налично.